Здравейте, приятели! Аз съм Дани и днес ще играем Clash Royale. Но в този епизод може малко да се поразвикаме, защото нещо сега почнаха. Нещо да се разиграха. Получават бой. Найки! Си грякал. Да, Абе, аре, биса. Аре, бе. Абе, остай. Аз замахането, аз не мога да глупна. Абе, яче. Биса просто. Не бе, кога бе? Това защо веднага почва да играе? Хакер! Не бе, това за втори път ми се случва. И в миналия епизод по същия начин. Стига бе! Ей! Ще го сметам. Да, знаете. Те, че тройте там. Кой нави? Нати балони, нави. Джиджи. Стига. Гати копирача, бе. Какво си ти, бе? Всички ти карти копира. Но, сега ще ме уби си много този. И що за бе? Това може ли двата гива? Не. Абе, откъде е Xbull, бе? Той събира 10 и тогава как, бе? Сега ако ми пусне още един балон. Това е Xbull. Да, сега сигурно ще ме смъкна, да, а не. Ще ме смъкна. Сложа канона на петилелка. И тия май ще ги сложа. Чакай малко. Ще ги сложа тия вместо балона. Не, вместо барберианите. Да. Барбериани. Вместо Baby Dragon ще се пробвам да сложа канона. Ще изиграя тренировка. Пускай мой не е такова. Айде канон на 5 лева. Така, сега да тествам. Гликах малко ще знам. Даже няма и да ударя. Много далече беше това. Нещо кога се пускай. Тук, например, като става борба или някъде с много хора и го пускай. Стига! Ей, аз да си намаля звука по-скоро, защото това се дразня. Айде, нищо не. Ей, само това ми трябваше. Айде, бе! Ако не ги беше пускал тия герои. И то на трети.
Тренировките са направени да пуска идеалните неща за арената. А, то това тренировка ли е? Да. Която игра си. Та за време ли е канона? Да, всичко такова е за време. И експлодаш. Вие какво се разпяхте, бе? Нещо много почнахте да пеете, ви. Чакай. На тимека на втори лев. Иначе, че не слага, гледах. Заблак са някъде и айде. Сори, извинете, но гледаше от мене. Таблета ми гледаше и... Абе, защо се разпя, бе? Малко там, бе. Клайн Френди Батъл. Френди. Да само ми сложа друг ядек. Върбен. Не. Baby Dragon. Това ще ми. Значи. Онлайн е един. Само аз няма. За 10 секунди, ако някой не приеме, значи се махам. 4, 5, 6, 8, 9, 10. И то никой не е онлайн. Само аз. От 45 човека само аз. Айде. Охотник. Охотник. Охо, вижте, добре ги не пусна. Fell out of the world. Fell out of the baby dragon. Yes. Baby Dragon vs Baby Dragon. Кой ще победи? Baby Dragon победи. Не очаквах да снимам нов клип, но познаете какво стана. Аз снимах нов клип. Този сега. Yes. Yes. Копирач! Копирач Павел! И чакай, тук му служа на не. Easy game, easy life, easy kill. Бум! Бум! 25 копи, това е много добре. Окей. Добре. И хора, мисля това да е край на този клип. Ако ви е харесал, пишете ми в коментарите дали искате да снимам още неща на Clash Royale. И това беше от мен. Чао! Хайде бе. И чао!